така ти е добре. Повече пари означават повече проблеми. Нямаш оригинални идеи, които да можеш да монетизираш. Може би не ти достига капацитет. Все неща, които ми казват всеки път, когато кривна от маркираната от мизерията на средностатистическия и надолу човек пътека. Това и ще продължа да чувам, освен ако не успея финансово. За да това се случи, обаче, ми е нужна комбинация от следните три неща. Усилия, късмет, като късмет ще наричам абсолютно всички обстоятелства, които са отвъд мой контрол, както интелект. С тази поредица ще наблегна на интелекта и по-точно на практическото му приложение анализ. Ще ви разкажа за миналите ми бизнес инициативи, а именно как на 14 години започнах да се занимавам с дропшипинг и как не ми се получи, как на 16 годишна възраст в фирмата, в която работех в онзи момент, открих вътрефирмен проблем, оптимизация на един процес, предложих им го и как ме отрязаха, въпреки че всичко изглеждаше много оптимистично до последния момент. Как с няколко приятели щяхме да направим машина. Не просто щяхме, ние направихме машина за чертаене на чертежи спрямо снимка, не спрямо снимка, спрямо G-code файл, който може да се създаде, използвайки снимката. Идеята там беше ученици в Сагасак, на които не им се занимава да правят чертежи, защото първите няколко години в Сагасак на учениците им се дават някакви чертежи, те си ги снимат и после трябва да ги направят вкъщи. Та ако тази снимка може да стигне до тази машина, тя ще направи перфектно този чертеж. Та идеята е да спести това усилие на някои от тези ученици, които имат пари. По-скоро, които родителите имат пари, но те боравят с тези финансови средства. Ще поговорим как в един момент се занимавах с 5M сървъри, заедно с едно мое приятелче, което в момента се подвизава в маркетинговите среди. И това беше реално погледнато старта на неговата такава кариера. Най-интересното, може би, за доста от вас е именно MySkills. И предпоследното ми занимание, Bikini Box, както и ще ви спомена за настоящия си бизнес проект. Ще ви разкажа историята на всеки един от проектите. От всяка история ще извлечем какво е било резултат на усилие или на дефицит на такова, какво е било късмет, ще извлечем основни грешки и ще направя така, че по възможност вие да не ги повтаряте, защото човек се учи по трудния и по по-трудния начин. Лесен начин би бил да се учим от грешките и успехите на околните. Уви, това не работи. Трябва да си изпатиш само от първа ръка. Но това, което аз мога да направя, е да ви накарам да се замислите и потенциално да установите, че допускате същата или аналогична на някоя от моите грешки. Ако не сте се абонирали, направете го, за да не изпуснете първото видео от тази поредица. До скоро! При мен са нещата. Заповядай два бургера. Благодаря. Не знам какво ти дадох. Давай картофи, най-вероятно. Да. А това е мое и след това заповядай. Да, и ти не съм забравил. Вау, вау, вау. Как изглежда? Оу, разпада се. Крехък. Да, избърга със сигурност е крехък. Нямаше месо в първия байт. Но, това новото любимо място е ли тя? Не е же. Финално мнение за KFC бургерите зингари. Ами, добре бяха реално. Ако трябва да ги рейтна, ги рейтвам 6 от 10. Светотатство! Та 6 от 10, защото реално бяха окей. В смисъл, ако съм по-гладна, може би ще стигнат и до 8 от 10. Но реално, обективно, имаше само месо, айсберг и сос вътре, но хлебчето беше хубаво, соса беше хубав, пилето беше също окей, айсберга беше малко, да знам, просто самотен там. Ако имаше, примерно, някаква краставица или домат, или... Домат не искам всъщност, нали? Ако имаш някаква краставица или нещо по-така и повечко сос... И авокадо, ако имаше вътре... Примерно, нали? Нещо повече ще е по-добре, защото на Макдоналдс бургерите те всъщност са, нали, не бих казал, че са много добре, ама там имат кисели краставици, така че от време на време ръфаш нещо друго. Нещо интересно. Да, но иначе беше добре, 6 от 10. Ако съм така не супер гладна, 8 от 10, ако съм много гладна.
Картофките им са много добри на KFC. I like. Нека сега ще гледам картоф. Картофите са добри, няма какво да кажа. Ако трябва да ги рейтна, за фастфуд картофи са 8 от 10. А тези, как се наричат? Стрипсове. Стрипсовете не ми харесаха. Много е сухо месото. И след това не ми се усещаше добре корема. Но ти докато го изяда, как можеш да кажеш как се усеща корева? Веднага след като го изядох, не ми беше добре. А дали това не е тайминг от бургера? Не знам. Ама просто не го усетих добре. Стрипса. В момента е сериозно. Това е нормално, всеки гледаш KFC и после корема ти се надува. Мамо не е подута, аз ядох един бургер за разлика от теб. Но ядох един стрип. Стрипис? Реално добре, окей. Цялостно, ако трябва да рейтна KFC Experience, бих казала 7 от 10. Или 10 от 10, защото е важно, че го прекара със своя любим. Да. И всяка една секунда прекарана с любимия е 10 от 10. Ако не се чува на микрофона, какво каза, че всяка секунда прекарана с любимия е 10 от 10. Което е така. Реално, бях щастлива, че шернах този експириенс с теб. И ти беше още по-щастлив, че пробвах KFC. О, е. Това е.